Здравей, скъпи ми Пинко! Защо плачеш? Какво се е случило? Кой те е обидил? О, скъпа мис Пиги! Кой ли не? След като закриха кукленото ни шоу, ние с тебе останахме без шоу! Та това ли било? Шоу! Че то вече не е модерно това шоу. Че как така не е модерно, мис Пиги? Ако е шоу, е по-модерно от нашето! Буфо шоу! За пръв път чувам какво е това буфо шоу, мис Пиги! Не знаеш какво е буфо шоу? Бъди по-точна, мис Пиги! Започва нашето буфо шоу! Добър вечер, уважаеми приятели! Добър вечер, уважаеми приятелки! Привет от Мелодия на годината, тези, които гласуваха за Росица Кирилова, са щастливи. По българска телевизия свириха, свирят и ще свирят диско групи. Знаете ги българските диско групи, те не са една, не са две. Щурци, скакалци, мравки, бръмбари, кукери, тангра, стил, резил. Златни струни, сребърни струни, скъсани струни, дървени струни, разжасани струни. Мармара експрес, Ориент експрес, Истанбул експрес, Диана експрес с главен железничар Митко Щерев. Развигор Попов сега е шеф на група Старт, преди това свиреше в оркестър Стакато. И след оркестър Стакато настъпи един много страшен музикален период в България, тъй като просвириха следните оркестри: Полегато, Рабато, Забато, Чепато, Космато, Брадато, Куцо и Сакато. Разбира се, отмина доброто старо време, дойде нашето малко по-динамично време и сега диско групите имат по-спортно състезателни заглавия като бис, старт, стоп, финал, фал, тъч, гол, формула, теорема, аксиома, лема, синус, косинус, тангенс, котангенс, то не останаха заглавия. Що се касае обаче до диско шлагерите, за ужас на диско групите и през този месец най-модерният български диско шлагер продължава да се изпълнява от световно известния и кадравичък стерео състав Ръпшенчетата от село Тодор Колево, Шуменско. С хубавото момиче се запознахме през лятото. Тя имаше големи, хубави очи. Аз те влюбих. То беше любов, то беше чудо. Викам си, как може да го намерите хубавото момиче, бе? Такъв хубав човек. Хубаво, ама лятото свърши бързо. Дойде септември, мене ме взеха тротовар. Строителката малко да става. Връщам се аз, нали така, в последствие. Никой не се обажда, бе. Какво става тогава, бе? Аз чакам, бе. Чакам вече час и свиря. А то сигнал от пестичка, която бях типсал. Става въпрос малко от цигулката на ухото, де. Аз свърших вече моя дълг. Няма да се продобам цял живот.
моята ти хубава е изчезна в някой джон. В този миг затъжала обаче сигнала на душа. Затичах се. Ау, какво да видя! Ау, беше да се друга. Аз съм момиче, на степента на Ило. Защото аз съм мъжкото момиче. Аз съм момиче, на степента на Ило. И Стефан Данаилов ме обича. Аз съм момиче, на степента на Ило. Ярост, почти категоричен. На степента на Ило. Аз я съм тогава. Моето мъжко момиче никак не се шегува. Ако обича, обича. Ако ревнува, ревнува. Аз не умея да бъда толкова категоричен. Моята строга присъда е моето мъжко момиче. Отдавна те познавам. От групата на първия ми изремен час, когато съм се явил на този свят. Явил си се на този свят. Ха-ха-ха, да, това. Да, това. Това съм аз. Той е истински приятел, ако някога брат с теб родени в ден, живял по този миг, той е вътрешен глас. Той е истински приятел, ако някога брат с теб родени в ден, живял по този миг. Свободом казах, щом така си решила ти. Свободом казах и морето разпълна силата тече до море. Братя Аргирови! Знаете, най-популярният български мъжки дует, братя Аргирови. Абе, пуснеш радиото, братя Аргирови. Пуснеш телевизора, братя Аргирови. Отвориш вестник Поглед, братя Аргирови. Вестник Септемвриче, братя Аргирови. Букварчето, братя Аргирови. Абе, купил съм си една консерва, така ме е страх да я отворя, да не вземат и отвътре да... Защо правя? Как си
световната ранглиста на диско класациите от 1975 година. Това е един шлагер, изпълняван от чаровното дуо Пакара. Гледали сте тези две красиви испанки по телевизията. Техният шлагер е на първо място поради високо съдържателния си текст. Сега ще ни припомня в оригинал на английски част от текста. Ако някой не го разбере, ще го преведа и на други езици. В оригинал текста е следния. Hey, sir, I can boogie. Much money, love story. No money, I'm sorry. Дорогие друзья, по-русски это значит «Женя, Женечка, дорогой мой, если у тебя нет зеленых корекомских денег, Женечка, прошу тебя, иди к черту, пожалуйста, немедленно». Вие знаете как става шоу програмите напоследък по телевизията. Певецът пее в средата, около него танцуват балерини. Страшно шоу става. На времето обаче нямаше балерини, затова певецът пееше в средата и около него припяваше една добре охранена вокална група. Такъв е случай с моя многоуважаван колега и приятел, най-известния български естраден певец Емил Димитров. Той на времето за сестри Кушлеви пееше една много популярна българска антидиско песен «Грозде не набрах, но пари събрах». Някой също види, да се не види.
се плаша, колко страшен е тютюнът, само казвам мое право, той скъсява ми живота. И се будиш и се чудиш, няма стили. Хем си кашляш, хем си плащаш, братко, що ви трябва да те плаша, колко страшен е тютюнът, хем ти трови дрова пряко, хем е фактор за инфаркта. Musisz paść, te chwały ci człowiek, strach, ako nie, zaniebacie, wspomnę, na sto, wstydzi się, wymakaj na osiedcie, strach, komputer i serdecu budzą puka. А сега поне за какво ревеш? Толкова цветя, толкова аплодисменти. За какво ревеш? Виж там другаря с мустаците и карираната риза. Спи през цялото време. Ние сме безнадежден случай. Мили приятели, гледахте първото българско куклено буфо шоу. В него взеха участие актрисата Мария Хачикова, първи коридор. Абсолвентка при музикалното и балетно училище в град София. Втори коридор. Другата наша актриса, френското арменче от Пловдив, Вержин Симон. И както знаете, мили приятели, ние мъжете винаги сме трета глуха. Емил Ориоли. И така, аплодисменти за артистите. Аз съм Амалината.